които ще отразим в новините. Сега, Искрен Митев от Продължаваме промяната Демократична България в кулоарите на парламента. Здравейте, господин Митев. Здравейте. Кажете ми, какво се случва към днешна дата с така наречената сглобка? С колеги журналисти си говорихме в началото на предаването и те ми казаха, стига сме наричали това сглобка, като това си е чиста коалиция. Много удобно е да се нарича това коалиция, но то всъщност не е коалиция. Разликата с това, че между начина, по който ние го наричаме и коалиция, е всъщност нещата, които се случват покрай изборите. Вие виждате, ние на много места сме опоненти, борим се един срещу друг. Ма във властта, като мнозинство в пленарната зала сте си мнозинство, т.е. коалирате се по въпроси различни. Вижте, новите реалности в българското общество, това разделение и невъзможността да се избере една партия, която да се управлява, създава предпоставки да има нов тип взаимодействие между самите организации в Народно събрание. Имате и споразумение, което стои между двете страни. Това няма нищо общо с коалиция. Ние не сме коалиция. Ние сме коалиция с Демократична България. И изморихме се да го повтаряме, обаче явно това е голямата тема. Това, че трябва да сме коалиция. Ами не, ние имаме ясен план, който спазваме. Видяхте 62 от 66 реформи. 21 от 22 законодателни промени, които обещахме, че ще направим за първата година. Само за 128 ни ги направихме. Аз не знам, наричайте както искате. Въпросът е, че има редовно правителство, то работи и се случват законите и реформите, които трябва да случват в България. Господин Митев, как се нарича нещо, което е изградено от две страни? Говоря за обща управленска програма и обща законодателна програма. Критики, по които имат от ГЕРБ и вчера се събираха, ще се събират и във Велико Търново в събота, за да кажат какво правят и дали ще са в сглобката с вас или не. Критики, които и не е това основният въпрос. Абсолютно ви подкрепям в това. Дали е коалиция или не коалиция, в някакъв смисъл няма кой знае какво значение, но е, може би граничи с честност към избирателите да знаят какво се случва и кой с кого управлява и колко време ще издържи това правителство. Честността към избирателите има. Ние по никакъв начин не сме направили стъпка в посока да компрометираме нашето обещание, че ще имаме определени цели, определен морал и определено поведение, което ще спазваме. Ние трябваше да намерим начин да работи тази държава. И го направихме. ДПС доколко са ключов фактор, за да има правителство в момента, господин Митев? Вижте, на нас не трябва подкрепата на ГЕРБ, защото имаме 63 народни представители. Когато приемахме подкрепата на ГЕРБ под условието, че ще работим с конкретни мерки, ние по никакъв начин не сме разчитали на никоя друга организация, защото ние заедно с ГЕРБ си имаме мнозинство, имаме 131 народни представители. Когато става въпрос обаче за конституционно мнозинство, тогава е нормално да се търсят и други политически сили. Тоест, този смисъл е важна тази подкрепа на ДПС, за да се случи, например, конституционната реформа. Би била важна всяка подкрепа. Истината е, че има партии в Народно събрание, които отказват да работят за всяко градивно нещо. Единствената им цел е тук да използват трибуната, да си правят реклама. Неуспешно, както видяхме от резултатите им на изборите. Имате ли притеснение, че сглобката, хайде използвам вече, не казвам коалиция, защото вие държите това да си е сглобка, както сами се наричате. Имате ли притеснение, че сглобката много сериозно се разклаща или по-скоро го приемате като вид политическо его от страна на ГЕРБ СДС, това, което говориха вчера и което предстои да кажат в края на седмицата? Взаимоотношенията са динамични. Нас не ни притеснява нито един развой от сегашната ситуация. Това са нормални неща. Вече сме били много пъти на избори. Надяваме се, че ще има разум и ще гледа каква е алтернативата. Удачна ли е формулата министрите да се отчитат, да има комисии, които да се провеждат и да се отчита какво е свършила властта пред депутатите? Чухме го като заявка и от ГЕРБ като искане и като искане от ДПС. Сутринта Делян Пеевски говори, който вече е в ролята си на председател на групата. Не само, че удачно, това е ролята и целта и едно от задълженията на министрите. Ние сме народни представители, избрали сме ги. Те са станали министри с нашите гласове. Естествено, че трябва да се отчитат пред нас като представители на народа. Смятам, че това е съвсем естествено и не виждам нищо ново в тази заявка. Министрите се отговарят пред ресорните комисии и всеки месец
си имат и парламентарен контрол и въпрос има към тях, така че този механизъм трябва да работи. Колкото по-добре работи този механизъм, толкова по-добре за държавата. Знаете, че има опит и предишни правителства, които министър-председатели не са се явявали изобщо в Народното събрание. Вижте, то си има и парламентарен контрол, чиято цел е именно тази. Обаче тук се говори за нещо повече, отколкото парламентарен контрол. Тоест по-регулярно, по-често, знам ли и аз. По-различно звучи като идея. Това, което мен ме притеснява и което видяхме и на тези избори, е, че изключително ниска избирателна активност. Това означава, че гражданите или не желаят, или не разбират как те трябва да се взаимодействат с държавата. Крайно време е гражданите да разберат, че те управляват, че народните представители са тяхния инструмент за управление, че народните представители трябва да оказват натиск с въпроси и чрез изискванията си към министрите. И абсолютно естествено е това да се случва и смятам, че колкото повече работи този механизъм, колкото по-интензивен е този механизъм на комуникация от гражданите към през народните представители към министрите, толкова по-добре за държавата и това ще гарантира всъщност, че гражданите знаят какво се случва и знаят не само какво се случва, но и как се случва, което всъщност е ключа към работеща демокрация. Господин Митев, и още нещо по темата за властта, за правителството, за изпълнителната власт. Ако ГЕРБ поискат преди ротацията, подчертавам преди ротацията март месец, да има смени в Министерския съвет, вие с какви нагласи сте? Бихте ли се съгласили? Този въпрос трябва да се обсъди. Всички трябва да бъдат съгласни с такъв тип промени. Разбира се, че има министри, които не си изпълняват ангажиментите, които да са тези министри. Има ли такива, смятам, според редно. Вас? Аз смятам, че няма такива. Смятам, че това е едно от най-резултатните правителства до сега. Ние го видяхме и пак казвам изключително. Много работа се свърши само за 128 дни и смятам, че вместо да се критикуваме, трябва да се похвалим за тази работа. Ако някой намери дефицити в работата на който и да е министър, те трябва да бъдат обсъдени и разбира се, че никой не е застрахован. Ние сме на тая работа, избрани сме и който не си върши работа, трябва да тръгне. Аз не смятам, че в момента има министър, който да не си върши работа. Добре, господин Митев, опозицията има една отворена вратичка, за която заговарят сега и в нашия ефир с Костя Стоянов си говорихме, за вота на недоверие. Вторият такъв, първият беше неуспешен, а провали се по темата енергетика. Сега имаме мотиви срещу отбранителната политика на кабинета. Пред опозицията те твърдят, че има отворена врата и е възможно тези сътресения в сглобката ГЕРБ да подкрепят този вот на недоверие. Има ли за вас такава хипотеза? Доколко тя е реалистична? Това винаги е на масата. Вота на недоверие е инструмент на опозицията. Да, аз ги приветствам. Разбира се, че трябва да използва всички. Това е тяхната работа. Така че всеки стрес тест за управлението би бил полезен, за да покаже всъщност колко е стабилно управляващо мнозинство в момента. Не смятам, че ГЕРБ имат каквато и да е полза да подкрепят това. Не смятам, че има по-добра алтернатива от това, което се случва в момента. И затова и заставам с името си и с действията си зад него. Въпреки, както все по-ясно става, всички негативи, които всеки един от участниците търпи за този тип взаимодействие. Но ние виждаме, че това е механизъм, по който работи. И знаете ли, в бъдеще ще стават все по-сложни взаимоотношенията. И думите тук изписани Съединението прави силата, ще трябва все повече да влизаме в тях, защото разбирането, че ние съществуваме и че дори да не е Искрен Митев в Народното събрание, ще бъдат представители на нашата общност тук. Смятам, че ние трябва да го приемем това и да почнем да работим, разбирайки, че ние ще бъдем тук под една или друга форма и че няма да има една организация. Вие видяхте големите заявки, че кой ще бъде първа политическа сила на изборите, как не се сбъднаха. Така че те няма да се сбъдват тези заявки. Няма да има хомогенно управляващо мнозинство. Поне според мен и в световен мащаб така се развива демокрация. Така че не вярвам, че има нещо различно, освен сложни взаимоотношения, които минават през много компромиси и трудни разбирателства. На финала сме. Как ще коментирате процесите в ДПС? Ще ви кажа в аванс да не ми отговаряте, че това са вътрешно партийни работи, защото да, това е ясно, че е така. Обаче аз ви питам за отражението и за знака, който дава ДПС на актуалната политическа обстановка. Мустафа Карадайъ подава оставка. Делян Пеевски през последните месеци изключително активен в изявленията си пред медиите от името на цялата група,
още преди Карадая да подаде оставка. Той е редом до вас, по ключови срещи и въпроси, при протести. Така дава вид и заявки, че той може да решава проблемите, а пък не е част от изпълнителната власт. Същевременно стана председател на парламентарната група и Ахмед Доган се завръща активно до февруари, когато ДПС ще си изберат нов лидер. Какво значи това за вас, чисто политически, национално погледнато? Ако вътре в която и да организация в Народно събрание е имало някакво неразбирателство и то е разрешено, всяка стабилност в Народно събрание е приветствие. Това смятам аз. Особено, в смисъл, всяка крачка в това да има по-хомогенно така, разбирателство в Народно събрание, смятам, че е полезно за всички. Господин Певски, да принася ли за това тогава да ви попитам така? Пак казвам, нямам отношение конкретно към организацията на господин Певски или на ДПС, или който и да е свързан с тази организация. Смятам, че когато има някакви вътрешно партийни неща, когато те се изчистват, това е полезно за всички. Това е. Иначе всяка помощ, за да има редовно правителство и всяка подкрепа в смислените законопроекти за България, са победа за всички. Тоест, адмирирате едно такова поведение и се надявате на тази подкрепа? По-скоро очаквам, когато има конфликт, те да бъдат разрешавани по някакъв начин и смятам, че ако това, което се случва, е разрешаването на някакъв конфликт, за който аз абсолютно нямам никакво... Това е някаква моя интерпретация, без да е свързано с никаква друга информация. А влиянието на ДПС в момента с тези събития вътре в партията към останалите формации и изобщо към националната политика? Виждате ли някаква промяна? Очаквате ли нещо да се отрази? Това, което виждаме, е, че ДПС има 30-годишна младежка организация. Една изключително подредена структура и смятам, че те си имат своето място, което са си организирали. И гледам по-скоро с лека завист към това, че нашата организация няма 30-годишна младежка организация. Тоест, надявам, може да почерпите пример. Така ли да разбирам? Смятам, че е крайно време ние да знаем кои са следващите лидери на Продължаваме промяната и демократичните сили след следващите 15 години. Защото аз съм сигурен, че повечето организации в Народно събрание вече подготвят следващото поколение и това трябва да е примера на всички нас. Не да сме тук за винаги, а да знаем кои са следващите хора. Те вече да се обучават, да са в Европейския парламент, в институциите, в университетите. И да знаем, аз не искам да остаря в Народно събрание. Тоест, ДПС са пример за всички останали формации в парламента по отношение на младите си кадри. Не се опитвайте да го изкарате, че казвам това. Искам да кажа друго, че трябва да се учим от грешките на другите. Че това трябва да е пример за всички формации, за това как се изгражда младежка структура, за да се знаят кои са следващите лидери. Питахте ме какво е влиянието на ДПС и аз казах, че гледам с завист към в посока това, че има 30-годишна младежка структура и искам да изградя и за нас. Това казах. Добре, хайде, няма да влизаме в този дискурс на детайлите, но така прозвуча наистина, защото така го казахте. Не го казвам аз. Благодаря ви, господин Митев. Успешен работен ден. Тепърва ще видим, между другото, как ще протече гласуването по вота на недоверие. Вторият такъв, който внесоха БСП Възраждане и Има такъв народ. Те имат така надеждата, че част от управляващата сглобка ще подкрепи този вот на недоверие, но тепърва ще видим.